разкаже, страх ще те съвземе. И черквата наша, Чичо изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на огъня. Някой ги запря, тъй много още дяца и невести, а кака и Лена и други жени мътиха ги 2 дни, да ги затриха. Още слушам Чичо, как пискат ни и детенца много на мръдрак набиха. У нашето село не знам кой е рек. Мене ме запряга, не идем по земята. Аз и дудка гледа синьото небе и всеки ден плаче за мама, за тата. По-добре умирвах, но не ставах турка. Като ни пуснаха, пак батак живях. Преди 2 години посрещнахме турка. Кога с лошо време и за тях настана, клахме ги и ние, както те ни клаха. Но нашето село Чичо запустя и татко и мама веки не станаха. Ти, Чичо, не си ме чул заради батак, а аз съм оттам. Много е далече. 2 дни тук бъдувам, защото съм свирак. И треперя